Кики, успокой се! Ще се върна след секунда. Не, Кики, ти никъде няма да ходиш. Този път трябва да изляза сама. Деца! Богдан! Злата! Никол! Какво? Таня, защо крещиш? Какво има? Какво става? Деца, заминавам за Милано, но не да посетя баба, както си мислехте. Ще водя баба на летището. Това какво общо има с нас? Първо, Никол трябва да се справи с всичките си домашни и с всичките си изпити. Второ, всички трябва да й помогнете с това. Вие сте толкова добри в училище. И знам, Злата, ти си гений в тия неща. Така че, моля, помогнете на Никол с домашното. Ето, вземи си палачинката. Знам само това. Спри с шегите. Сериозно. Вие имате предизвикателство. 24 часа. Нон-стоп. Ще учите. Мамо, ама защо? Исках да излизам с приятелите си. Знам, че го искаш, така че моля на всеки час да ми пращате снимка, показваща какъв предмет изучавате. И не забравяйте да нахраните Кики и Майкъл, деца. Добре, деца, наслаждавайте се на почивката си. Мисля, че ще ви харесат тези 24 часа. Чао! Винаги се сипва денят ни. Просто исках да купонясвам и да се отпусна, а тя ни кара да пишем домашни. Ако всичко свършим това бързо, сме свободни да излезем и да се забавляваме. Има ли и други варианти? Коментирайте. Вашите родители карат ли ви да си пишете домашните? А вие наистина ли го правите или се опитвате да се измъкнете от вкъщи? Да, се махаме! Говорейки за измъкване, знаете ли, имам брилянтна идея. Точно сега можем да вземем всичките ми учебници, тези, които ми трябват за домашните, и да направим снимки за целия ден предварително. Това не е ли супер идея? Мисля, че е гениално. В шок съм. Бързо ще свършим всичко. Просто да ги отворим, да направим няколко снимки. Как изобщо стигнахте до тук? Нека го направим. Чакайте. Трябва да се преоблечем, за да изглежда, че сме примерни ученици. Хайде, какво чакаш? Да вървим. Преоблечете се! Хора, готови сме да се пошегуваме с майка ми. Но преди това искам да ви кажа нещо. Посещавам онлайн училище и веднъж месечно трябва да направя контролни. Да, знаем това! Така че точно сега ще бъдем прилежни ученици и ще събираме доказателства за целия ден. Само, Злата, направи така, че мама непременно да повярва, а не така. Разбрали? Да бъде реалистично. Да. Добре, виж какво имаме тук. Това не е математиката. Добре, хикс плюс y плюс 2 хикса на квадрат. Чакай, там има умножение, не деление. Да, виж, хикс плюс y плюс хикс на квадрат делено на 3 е равно на 5. И така, трябва да намерим хикс плюс y, което е равно на y хикс 5. Добре, Злата, сега да си разменим местата, аз да поема снимките. Давай. Добре, числителни имена. Започваме. Един или една стои преди ябълка. Или една ябълка. Какво мислиш? Една ябълка. Разбира се, ябълка. Защото това е какво? Числително. Точно така. Браво. Да продължим напред. Когато има много плодове, какво има в края? Като окончание. С. Добра работа. Да продължаваме. И така. Това е Present Simple. И така, знаеш ли какво е Present Simple? Минало време? Не, сегашно време. Сегашно време. Добре. Past Simple? Минало време. Страхотно. Браво, почти изкара шестица. Добре, стига толкова. И така, какво ни остава от предметите още? Остана ни географията. Нека се заемем бързо. Да играем на камък, ножица, хартия. Давай. Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Слава Богу. Добре, нека направим това. Снимай, давай. Снимам ви, да. Давай. Направи го. Хора, никога не съм свършила всичките си домашни толкова бързо. Добре, спри. Добре, виж първото. Добре, съпоставете градовете и държавите. И така, имаме САЩ, Вашингтон. Следващото имаме... Италия, това е. Тук. Италия. Ето го Рим, ето го, тук. Германия, Берлин. Браво, вие сте моите малки германчета, гордея се. Още. Канада, Торонто. Сигурен ли си, че Торонто е... Сигурен ли си? Да. Не е ли Отава? Кой иска да стане милионер? Торонто или Отава? Не помня. Май всъщност е Отава, така мисля. Ти си такъв шампион! Добре, това е. Географията е готова. Готово! И така, какво ни остава като уроци? Изглежда, че сме покрили всичко. Това е най-добрият отбор. Свършихме всички тези уроци толкова бързо. Абсолютно. Аз цял живот стоя тук. Стресирам се, уча
Да, Канада, Торонто. И така, хора, според плана, знаете ли кой урок е следващият? Кой? Развлечение! Добре, преди да излезем, имаме нужда от подкрепа. И така, какво имаме тук? Трябва да нахраним кучетата. Добре, нека побързаме. Това е добре, не почакайте. Как ще съм оттам без пари? Вече се погрижих за това. Хайде де! Добре. Изплюй камъчето. Какъв е планът? Кредитната карта на майка ми. Има само една уловка. Не знам пин-кода. Аз знае това, защото наскоро разбрах едни подробности и знам пин-кода на тази карта. Да вървим. О, започва да ми се иска нещо за хапване. Стомахът ми ръмжи. Хайде, покажи ни! Коремът му винаги къркори. Трябва бързо да вземем нещо за ядене. Това е обичайното ти състояние. Ама и аз съм съгласна. И аз съм гладна. Може би в Макдоналдс? Добре? Макдоналдс? Да тръгваме. За тук или за вкъщи? За тук? За тук? Какво да поръчаме? Може би от всичко? От всичко? Почакай. Не. Трябва да натиснем на бутона бургери. Ето бургери. Хамбургер или чизбургер? Хайде чизбургер. Искаш ли чизбургер? Да, между другото, нашият оператор Генчо, оператора е с нас и ние също купуваме и за него чизбургери. Моля, напишете в коментарите хамбургери или чизбургери предпочитате повече, защото аз харесвам чизбургерите. Аз също. В момента харесваме по-скъпото, защото нямаме бюджетни ограничения. Вярно! И така, ще вземем... О, божичко! Леле, 4, не за вярване. Пържени картофи. Хайде с салса, пикантен, сладко-кисел. И ако имате повече пари, може ли да поръчате нещо, което не е в менюто тук? Като някой супер изискан, нещо супер изискано? Ако си толкова богат като Ким Кардашиан, мисля, че пържените картофки в стил Кардашиан биха били подходящи. Охо, ще изядем ли всичко това? Картата е без пин! И така, оказва се, че информацията на Богдан не е била необходима. Хора, слушайте, май сме поръчали повече храна, но ето. Гледам и не е толкова много. Вижте, има 4 чизбургера, 2 големи порции пържени картофи и това е почти всичко. Имаме и кока-кола. Да, 4 пъти кока-кола също. Всъщност в момента съм на диета и ходя на сутрешен крос. Вече свалих 5 кг, панталоните ми падат. Така че, добре, ще се наедем. След това може да продължим да се мотаем и определено трябва да публикуваме още една снимка. За да не прияждаме. За каква снимка говориш? Домашното, което направихме. Слушайте, нека не забравяме такива неща, защото те са най-важни. Майко мила, и ти ли беше забравила? Добре, Никола изпрати на мама снимката. Ние сме само 2 малки момичета и обективно не можем да изядем слон, така че се справяме тук. А ако не могат да изядат всичко, аз ще го довърша. Хора, изпратих я. Да видим дали ще повярва или не. Залагам се, че ще повярва 100%. Таня от типа, който поглежда, вижда какво прави. Виж, тя отиде при баба, така че сега е на път. Най-вероятно, точно така. Това е. Хайде да ядем. Добре, хикс плюс y плюс 2 пъти хикс на квадрат. Чакай, там има умножение. Моите деца са такива звезди. В момента наистина мога да им се доверя. В действителност, колкото и да е парадоксално, най-слабият, всъщност аз съм най-слабият тук, но ям най-много. Защото като не знам как става. Наистина се наслаждавам това. Може ли да не ме снимаш? Богдан, отвори го, моля те, не мога. И знаете ли кое е най-смешното? Това не ми се е случвало досега. Насилничката Никола се завърна и щупи нокътя на Злата. Точно това се случи. Ще се мога ли да го отворя или не? Вау! Тя също не си е чупила нокът. Искаш ли да разкажеш тази история? Добре, давай. И така, с Злата често ходим на разходки. Разходки до Макдоналдс. Поръчваме си кока-кола за себе си и общо взето за първи път я нося, а момичетата зад мен ми тропкат някакви случайни. И нося аз тази кока-кола и си оставям, а кока-колата просто лети с целия Макдоналдс. Всъщност имам видео от това. Ето го. И тя казва, не искам да добавям лед към моята кока-кола. Аз просто гледам, има кока-кола и лед навсякъде. И тя казва, отървах се от леда. Напишете вашите интересни истории в коментарите и ние ще ги прочетем. Ревю на бургер, когато сте на диета. Две питчици, кюфте кашкавал и това е. Няма нищо друго. Да, бургерът също го няма. Така. Искаш ли от моето? Не, беше шега. Дай ми го. Какво е това? 13 евро. За това малкото. Може би трябва да си вземем нещо друго. Не, като да живеем хай лайф тук. Хора, може би трябва да отделим от времето си за нещо по-смислено от храната. Аз съм съгласна с нея по този въпрос. Това е всичко, да вървим. Взех си телефона. Не сме забравили нищо, нали?
Сериозно, не сме забравили нищо. Ясно. Хора, представете си това. Никол забрави картата, а сега ще се пошегувам малко. Никол, забрави ли нещо? Не съм. Провери си джобовете. Внимателно. Наистина. Това е някак странно. Чакайте! Картата! Ти сериозно ли? Стига, Никол. На мама е! Загуби картата ли? Как можа? Да тръгваме. Осъзнаваш ли, че сега цял ден ще ни се карат? Чакай. Генчо. Генченце. Ти защо питаш за картата, между другото? Държиш се някак подозрително. Хванахме те! Добре. Картата е в мен. Ти просто беше... Боже мой! Беше забравила на сеперето. Сигурно е паднала. И вместо да я вдигнеш и да кажеш: Никол, забравя си картата, ето вземи я. Не. Коварни човече. Ти подъл плъх. Козметика. Модна къща. Начало на Версасе. Това е Версаче. Не знаеш ли тая реклама? Версаче. Домът на Версасе. Версаче. Версаче. Това е С. Дома, хом е дом. Добре, Богдан, нека да изпитаме как правилно се произнасят някои марки. Разбира се, да го направим. Виж, какво е това? Лакосте. Разпродажба. Не Сао, Богдан. Как? Кажи го още веднъж. Лакосте. Правилно, следващия. 99 гривни. Това са фастъци. Бодя, това е в евро. Наистина ли? Последен опит. Как се казва това? Гъска. Това е гес. Прочети го още веднъж, моля. Ела тук, хайде, давай. Вижте как се казва това. Гуесуеса. Опитай отново. Гуесуеса. Правилно ли е Гуесуса? Да. Така е правилно. Хора, ако сте от онези, които наричат гес Гуес, това не е правилно. ГС е правилното име. Козметика. Може ли да спреш? Вече ми се гади от този козметичен звук. Козметика. Фу! Добре. Ами това е не. Забавляваш ли се? Много. Миризмата на лукса. Злата! Когато говорихте за забавление, не мислех, че ще се мотаете тук толкова дълго. Вау, кажи! Взимаме най-скъпите и тръгваме. Да, това е Том Форд, лош чери. Много яко, безумно, мирише на череши. Любимият ми. Тези, които ти дадох да помиришеш, много ми харесаха. Тогава ги вземи. Имаме нужда от такива парфюми. Хайде, тези са за 200 евро. И тези, колко каза? Този е 100. Това не е правилно. 100? Отлично. Слушайте, мисля, че Богдан ви трябва тук само за да ви сваля парфюма от горните рафтове. Чакай, може ли да ми сметиш тази бутилка до нея? Козметика. Версаче, мирише на плодове. Много вкусно. И това е неговата опаковка. Това е най-красивото шишенце, което мисля, че има тук в магазина. Чисто теоретично, ако мама се усъмни, че са й взети толкова пари от картата, чисто теоретично, какво ще стане с нас? Нищо, тя шофира, как ще заподозре? Тя със сигурност няма да види. И когато го направи, това ще бъде отделен разговор. Добър вечер! Виж четка, виж колко е готина! Опитай! Това за рисуване ли е? За лицето. За гриме. За контуриране на лицето. По принцип може да го използваш. И напишете в коментарите, вие също ли ходите по магазините и купувате всичко това или само те? Аз... Никол, ела тук. Имам нужда от всичко. Всичко, вземи всичко. Правилното име. Гъби. Горните рафтове. Чакай, козметика. Всичко вземи. Избрах просто му козметика. Подове, много вкусно. Гъби, хайде всичко. Вече ми се гади от този красивото шишенце, което... Гъбите са сладки. Опа, хубави цветове. Да тръгваме. Богдан, ти още ли четеш етикетите? Не, аз просто го помирисах. Искаш нещо и за себе си ли? Мирише вкусно. Нека абонатите го помиришат. И изпрати ли е снимка на мама за потвърждение? Бързо. Разбрах. И всичко е изпратено. Добре, готово. Слушай, не го забравяй повече. Уау, и не си помислила. Това са... Изпрати, нали? Готово е. Всичко ли изпрати? Това означава, че всичко върви по план. Уау, виж това. Виж, това е като... Сети ли се? Червеникаво. Този червеникавият ми харесва. Къде е този червеникавият? Ето, може да продадете това на някого. Дори не искам да го докосвам. Купихме козметика, сложихме в раницата на Богдан и така, какво друго ни остава? Шопинг? Да!
Знаеш ли, там има Страдивариус, да отидем там. Да вървим. Какво ще кажеш за мен? Защо се качи там? Къде там? Помири се. Искаш нещо да се казва? Просто се наведох да си завържа връзките на обувките. Имах чувството, че си изпълзяло там. Не. Добре, дори няма да карам Богдан да чете това. В Италия, Париж, разбира се, по-мъничко. Гледам. Имам такава барета вкъщи. Коя барета ще вземем? Да видим. Аз ще взема зелената, а ти може праскованата. Добре, звучи добре. Да вървим. Гледам всички тези женски неща и нищо не разбирам. И аз гледам всички тези женски работи и също не разбирам. Исках да кажа, че разбирам. Слушайте. Ето, може да продадете това на някого. Вижте, колко много неща има тук. Това е невероятно огромен магазин. Добре, може би не толкова голям, но все пак е пълен с дрехи. Дрехи! Ако бяхме момичета, това щеше да е раят. Честно казано, не разбирам какво правим тук. Трябва да си намеря облекло, което да си ходи с тия панталони. Много ги харесвам. Ето първото нещо, което намерих. Нещо коя барета ще вземем? Да видим, аз ще взема зелена. Аз нося XS. Харесваш ли този пуловер? Добре, звучи добре. Да вървим. Гледам всички тези женски неща и нищо не разбирам. Добре, взимам това. Изпадали ли сте в ситуация, в която сте грабнали куп неща и някой ви се обажда? Да отидем и да ги пробваме набързо. Вижте, бих дал за това облекло 8 от 10. Защо? Защо 8? Защото 8 си ти, а минус 2 за дрехите. Добре, ще дам 8,5, само за да победя Богдан. Мисля, че знам какво ти липсва. Знаеш ли какво? Вижте. Ако тя обуе тези обувки или по-скоро бутуши, в Италия, веднага ще изглежда на 40 години. Вкъщи. Коя барета ще вземем? Да видим. Аз ще взема зелена. Добре, звучи добре. Да вървим. Между другото, този пуловер го избра нашият оператор. Никола, моля те, облечи това. Също не разбирам. Искам да кажа, че хайде. Вижте, хора, изглежда, че този магазин е построен по-бързо от времето, което ние прекарахме в него. Имаше наистина дълга опашка. Хора, снимка за мама! Точно, хайде, изпрати бързо. Не е просто снимка, а видео. География. Последното. Да, давай. Дано Таня не разбере, че само се разхождаме. Наистина, прекарахме около час и половина тук и трябваше да изпратим снимка. Вижте, клип. Моля те, простини, имаше дълга опашка. И така, какво следва? География. Нека продължаваме да се забавляваме. Да тръгваме. Изпратихме всички съобщения, така че сме свободни. Коя барета ще вземем? Да видим. Аз ще взема зелена. Плохове, тичат много. Добре, звучи добре. Богдан, хайде, ти върви да гледаш плоховете, а ние отиваме на кино. Не вървим, Генчо, само двамата. Да видим плоховете. Да тръгваме. Елате с нас на кино. Искате ли италианска храна? Да тръгваме. На кой филм? Аватар. Затворено е! Добре, тогава да отидем да гледаме плаховете. Изглежда, че ще гледаме плаховете. Ура! Плахове! Пуканки! Така. Да, без захар. Така? Да! Ще се забавляваме. Женски неща и нищо не... Хора, имам идея. Хайде да ми хвърляте пуканки, а аз ще ги хващам с уста. Забавно е. Това е забавление, Богдан. Сега затворено е! Добре. Това е толкова забавно, вкусно. Прекарахме си страхотно днес. Толкова съм изморена, краката наистина ме болят. Хора, мама се обажда. Ние си пишем домашните вкъщи. Това е улицата. Сигурно ще каже нещо такова. Да, мамо! Ало, Никол, защо не си готова с всички предмети? В смисъл? Току-що получих оценките ти. И ме вика за онлайн среща. Никол, идвам си! Внимавай! Упс! Какво упс? Мама си идва! Не съм издържала всички изпити! Да се прибираме бързо! Добре, хора, помнете, никога не се шегувайте с майките си! Винаги правете това, което ви казват, иначе ще стане много зле! 3, 2, 1, 0! Вие сте в канала на Мис Никол! Благодаря, че изгледахте цялото видео! И не забравяйте да го харесате! А ние трябва да тръгваме! Чао!